И така, здравейте, драги зрители, отново с Огрикаст, аз съм Дрима, с мен е Зърк Модекс. Привет, Зърк. Ще гледам играта между Бърди Юнайтед и БСК Анон за Dream League Season 3. Квалификация, това е финалната среща, втора игра. И тук вече виждаме Уиспи Бриселбак за Бърди Юнайтед, Евенчал Спирит Тайн за БСК Анон. Интересно. Само ако мога да вмъкна тук, Vengeful Spirit срещу Бриселбек е доста добро, защото маха армо, а ти трябва да го бърсваш, защото Брисел, но защото кога стажа файта и много неприятен с тия спайк, нали като ти стакне спайн демиджа. И те реално са го пикнали Брисел след Vengeful Spirit. Еми, техен проблем, но просто така, че Венджа е много добър герой срещу Брисел. Мое мнение, сега не знам дали е така наистина, но... Или да. Има си и Reliable Stun. Голем бой. Та да. Така, пак ще видим Нико, предполагам, на тайни, което няма Уиспи и пак мачка. Възможно да видим Witch Doctor срещу Йо. Винаги Witch Doctor или Disruptor са добри герои. Witch Doctor вече бана дори. Чувате? Слушат стрима и ползват дилея там, превъртат тайм и реало. И ето го най-силният съпорт на това патч отново. Радвам се, че ние ги взимаме тия добрите герои. Няма нищо общо с Огрекаста, просто... Не. Enough pain. Enough pain. Може би за некроман на мид. Не ми харесва. Shadowfiend да е на лице за Райс, кого иска. Много работи мога да направят. Още взето останали са героите на Райс и Mind Control, предполагам. Да се пихнат от Basically Unknown. Дори един Темпор Асасин би бил добър, може би. Не, Queen of Pain пък. Ще бъдем такова с дот демиджа. Не знам. Сега ще видим какво ще решат. Саундкинг? На Mind Control Саундкинг. Да. И то съм добър герой си. Скайрата им е банът, иначе комбото е ужасно с него. Не че е Sand King, особено като вземе Blink, 100 епицентър и унищожителен за Team Fight. Early mid game, да, изкарат ли БКБ-та, става малко useless. Като изкарат БКБ-та, той пък ще ги чака. Да, преди или след БКБ-то му остан, в смисъл. Да. Готиното на Sand King е, че не мога... Значи, виж са, има два, нали, такива support героя, които не могат да бъдат лесно убити в тимфайт и като цяло. И това са точно Огре и Sand King. Sand King просто има твърде много ескейп механизми, Огрето просто е корабъл на копеле. 7 армор, много бързо и така нататък, да. Та, харесва ми. Хем офенсив, хем дефенсив ги карат нещата. С това тайни се секюрват лейт гейма. Да. Още взето явно се поручи Бърден Юнайтед, които обичат да имат някакво харкери. Да, тъпото е сега, че Бриселбека и Йото ще се опитат да агресират, нали, на офлейна, предполагам. И може да е сполучливо, може и нищо да не стане. Средно положение няма. Ами той Уиспа не е много трудно да бъде убиван, даже си супер лесно. След като си използва тедър е свършен. Няма на къде да бяга, пък Венчо Спирит и Тайни, пък и Огре. Вайпър. Ле-ле-ле-ле-ле. Ле-ле, индийт. Еми, гъга. Кофти герой е това Вайпър. Като цяло е известен с това, че си доминира линията и губи играта, ама се е пак. Да, Вайпър ли си? Просто трябва да си спечели с линията някак. Тъпото на Вайпър е, че е сингъл таргет само и така. И затова пък имат Брисълбак, който е
Но пък изкарали бърз аганим. Тук даже по-добре да дадат на някой друг герой да направим Канзам или просто да не го правят. Но да Уиспа си сигурно ще го прави. Уиспа, той не знам дали ще постигне маната, но... На Канзама ти е 225 мана, смисъл. Бан на Дазъл от Бесклианон. Банали се тези. Между другото, гледам Скандрик и чата, и това, което казват, е вярно. Те нямат нито Бърден Юнайтед, няма нито един стън за момента. И това ще си го кажа влияние. Имат слове, да. А пък Бесклианон имат 4 стъна. Именно. И още крауд контрол допълнително. Само на тайнито не е много релайабъл, защото възможно да ни ги той се сетъпва с Venture Spirit мисъл или с огре стъна. What? Оди? Вау! Е, това е изненада. Какво ще кажеш ти? Това е интересно решение срещу релокейти. Този Outward Devour. Интересен герой за Райс. До сега не съм го виждал да го играе. Аз мисля, че само веднъж бях го видял. Не помня обаче дали бяха били. Може да се може. Ето им го стана, който е... Един път. Да. Камо едми, да. Ми дават сигурно най-скил на тия играч. Спрямо казвам. Мога само да адресирам едно съобщение до най-доброто БГ. Виж сега, не знам дали се базикаш или не, но аз със сигурност се базиках. Това ГГ естествено нищо не значи. Това сарказъм просто не го приемам и такова на сериозно. Майнац на Уисп. Некроман ще играе Queen of Pain, Sing Singer ще е Viper. Да. Бриселбек ще е офлинче. Добре, стандартно значи. Няма някакви изненади. Очаквах, защото в началото Бриселбека да е на Sing Sing. Но... Кой взе първата игра? Бу. Бу, да. Бу. Ама това дето не го пишат като Бу. Да, и сега. За отбора на Майнац. Ще видим Парис на Бриселбек, Майнац на Уисп. Некроман на Queen of Pain, Sing Sing ще играе Viper и Trend Protector от Come With Me. The Basically Unknown, ще видим Mind Control на неговия прочут Sand King, Nico Baby на Tiny, Pure Evil на Venge, Стоманен aka Insolent на Огре и Arise на Midas с Obsidian Destroyer. А между другото, да, сетих се за коя игра става въпрос, тогава Arise бе изкарал Midas на... Гледай доната. Пета минута или нещо такова. Дори преди пета минута. Не помня, нищо не мога да ти кажа, обаче мисля, че... Може да не са бият, но се видяха двата отбора. Да. Не мисля, че ще са бият, защото... Са 5 на 4. Видяха са... Не, просто да им остава доната руна, Mind Control ще вземе горе. Няма проблем. И така, Ларт има ли някъде оставен? Не виждам. Да, няма ларда. Общо взето... Аз като видя Obsidian Destroyer се сещам за мушито, нали? Той му е Signature Hero. Не му ли Queen of Pain? Не, мисля, че му е Obsidian Destroyer. В смисъл, той такъв импакт има върху играта, мушито. С той и рефрешър му прави и такова, просто... Я героя му е едно просто бикиби. Ами да, обаче пък с аганим ти бърна цялата мана, дори бъкава да имаш, мисля. Не мисля, ме е така. Да. Но Лейна, предполагам Viper, пак трябва да си го спечели. И най-вероятно. Най-вероятно го печели Viper, но крутва пък. Гледам за сега Мидлейна, защото е интересен. Ще има такова, ще има някакви ротейшни най-вероятно, за да помогат на Райс. Също Viper не се играе, пък Sing си отишва на мид между другото. Да. Решили са да ги завъртат с Queen of Pain.
А Брисела си е с Уисп двойна линия. Що взето... Екшена е или на мид или, или долу. Това дърво не вярвам, че може да причини някаква, кой знае каква болка на, на майд контрол. Ооо, вярвай ми, може. Това дърво. Ами... Само виж му бейс демиджа. Това е... Е така е, но... Кой по дяволите го направо? Говорим за, за възможност за убиване. Да, бе, естествено. На второ ниво вече... Юрива прави дабл стак. Всичко за сега си е нормално. Фармата ще си пулне тук през кампа. Това е хилинг гаден. Има центри горе. Дали ще пробват... Не, просто го зонират много яко майнд контрола. Той все още е прелел почти втори. Но то предполагам, че като всеки, да, като всеки друг път ще изчака до второ-трето ниво и се изнася в джунглата. Да, ако мене ме питаш, Некромен е по-добър в хери от Синг Синг. Като играч или като герой в случай? По-скоро като играч. но, еми не е наистина. Вероятно, не знам. А тук дебнат Уиспа по-скоро, макар че Брисъл бекъпинг от стъмната и той от Венчал Спирита, Аванчи Тос от Тайни, Игнайт от Стоманен, обаче... О, успяха да го вземат въпреки линия армора. Браво. Супер, First Blood. Стоманен взима First Blood за Бейски на Нол. Върху Брисъл бек. Стоманен си е Стоманен в това огре. Железо. Ами Игнайт. Игнайта го изпари, въпреки Ливин армора. Между другото сега, Орпа Венома... Да, на огрето. Да, нали, ако успее да удари таргета с Living Armor, няма да прави демидж, да, но ще ги сваля... Типа чарджовете. И той така ще го прави сега допълнителен бонус. Аз мисля, че той го прави всяка игра, но... Да. Особено сега просто игра допълнителен е бонус. Аз иначе предполагам, че убиват Уиспа като доста по-лесен таргет. Гледай мид линията, защото гледам, има ротейшн там, да. Значи Вайпера в момента е много коки човек. Гледам го и тук що му свърши живота. Смисъл, не знам дали няма... ще го убия, той е доста кораф между другото. С Living Armor, но да. Виж колко бързо пада Living Armor, но просто нямат достатъчно време. Трябваше им Venge да е там, с един стън още и край. Иначе Вайпера беше безмана при миг от тия... Аз мисля, че... То това е по-доброто решение да игнайтнеш, де? Но да. Нямаше мана за стън, да. Той трябваше да избирам. Игнайта е повече демидж овертайм като цяло, в смисъл, като сумираш целия демидж е повече от стън. Да. Те затова го максват. А и слоу в продължение на хикс секунди е доста по-добре според от стън за хикс секунди. Да, ако си направиш така сметката, много по-добре скилва. На фарбласта само демиджът ти се увеличава. Да, но то след дори, дори маната ти се увеличава, което е негативно, нали? Нали, за Ignite също, но Ignite Duration се увеличава, Burn Damage, Slow, така нататък. Нещо по-интересно, Mind Control, Farm Stack. Да. Те си разменили вече спира, това стандартното игране вече за Basic Lanon. Няма избор го Майк Контрол, много са го зонирали. Още взето Venture Spirit е поимал в линията от сега нататък и се опитва да взима някакъв експириенс там. И евентуално получава някакво умиране. Обаче, и аз малко не съм наясно, що се насочиха към Destroyer. Ама... Не знам, интересно решение, да видим какво ще стане. Интересно, да. Така са решили. Реално за мен е много интересен пик да каунтърнеш релкетите. Също. Pure Damage срещу Брисела си е добре. Ама... И Уиспа умира от два Орпудъра, примерно. Да. На по-високите нива просто Уиспа да се изпарява за миг. Чакай да погледна лав хитовете. 37 лав хита и 14 дина за Queen of Pain. На втория вайпера. А тук Pure Evil е на мид. Бебе изостава, но... Стън, Ара използва ултимат, Living Armor обаче спаси Sing Sing. Living Armor ще спаси Sing Sing. Не им стигна една от атака преди него, за да успеят да го довършат. И този голям кулдаун от 2 минути и половина. Бе неуспешно използван, за съжаление, от Райс.
Тук Стомай и Парис се разхождат и мят разни тупаници с вързопчета си. В момента енгейджат на Инсулен. И най-вероятно ще го убият, въпреки че Брисала няма... Да, Стомай, не го гледам. Оскача майт контрола там върху майнат, ще дали ще го вземат да се това, то предполагам. О, може да си динайне. По-скоро мога да са тедърни за, за дървото, което идва от реката. Най-вероятно ще го направи. Да, прави го. Еми. Ботълна си имаше чарджо и успя да избяга, жалко. Да, не ми дадаха... не е толкова бързо. Той няма бутуш даже в момента. Дадаха фри стомаен. То Брисъл бях се оказа с, по, с по-здравия чук. Ами да, аз от това се страхувах. Ако линията им тръгни, така се случва малко. Та едно на едно. Давай, това нищо не значи смисъл, но работата е до лейт гейм да се стигне. Нищо не е станало още. Резултатът е равен. Мида е почти изравнен. Да, Рай се справя много добре. В смисъл, срещу Viper е много тегло да играеш. Да. Виспът трето ниво, това е добре. Далече от своето шесто, това имам предвид. Да. Докато Брисела вече е почти шесто. Тайнето малко по-назад. Тук Пюрил гледам се го натисна чак на тир 2. Бекнал, защото Queen of Pain е готово, скочи Sonic Wave и... Фанах Пюрил. Да. И след това телепорти вкъщи. Mind Control е близо до Dagger. А на мен защо не си чуч си чаджва от... Той Чанел. Е 5 лео. Да, но като, като не бях цъкнал още на него и някакси така от фоговор ми се изчуваш така звук. Като зареждането на епицентъра. Както и да е. Мидън, какво става? Арай си Арай Синг Синг. Синг Синг. Ще трябва да се... Мен файтва. Ултимат, ако мога да се импризвам на селф, нямаш как. Значи, направи ли ти впечатление Viper, ако е магия дигал най-много? Да, пасивната, да му е гадно. На нас. Ами да. Корози скина. Долу гонат Стомайен и Нико са в опасност. Този Парис му е доста комфортно тази игра с този Брисълбек. Има някакво забиване на стрима, защото и аз го имам. Не че е забиване, но е някакво такова. Не знам дали е, защото съм включен на Dota, но... Не знам. В смисъл, защото Force 99 го казва също. И не знам, при мен няма нищо отразено, като дропнати фреймове. Ако трябва да го рестартираме, ама не знам. Има и вод едновременно с това, няма нищо отразено в програмата, не знам. Предполагам, че от Twitch, но не знам. Така, никой Mind Control са отишли на мид, седят за Тарайс. Да. Не е странно, че и никой е там. 300 гол му трябва на Mind Control, до Dagger. Нико Бейби, тази игра се насочва, мисля, към Drums. То Брейсър. Ама виж, сега това игра, дете не му върви много добре. Ето сега да. Initiation тук да. Ще има, но потват. О, Чанева ултимат, но това върглот просто доста филнаха тук. Invisible Queen of Pain, тук ще утни много хора. Два ултимата върху двама, умрява Purival, сега никой ще умре с това тайни. Стомайн е подколен и убит. Арайс успя да портне, но... Единственият оцелява е Арайс. 4 за нищо. Много, много лош тимфайт. За BSK, но не, според мен не трябваше да енкичвате след като видяха това под дървото. Ами... Да, в смисъл... Вярно, че изгубиха доста време, но комитнаха и изгубиха и животи си цяло. Може би не знаех, че дървото е 6-то ниво, не знам. Mm-hmm.
защото дърво 5-то ниво, какво ме ти направи нищо, ама дърво 6-то ниво вече. Видяхме Overgrowth и епицентъра да си остава на място. Така е. А хареса ли ти това Tossin to Stun? Ох. Обаче релки едива. Да, дървото дали ще умре, може би да, не, дървото оцеля. Майн контрол дай живот си, сега никого дава отново, това доста стремгова тази игра върви надолу за Basic Renown. Изостават вече те с около 7500 год и също толкова експириенс, а минута е 2.11. Все пак още нищо не съзнае, но оставиш ли Брисъл и това така да сноуболнат и върват много добре нещата. Вангард вече за Брисъл, скоро ще си сгуби Кримсън Гарда. Единственият, който горе-долу върви в някаква правилна посока, сякаш Арес. Макар че той е доста назад. Назад е, да, малко. А и иска как? Да прави Мидас, доколкото виждам, който ще... Не знам, 13-та минута може. Comeback Midas. За Queen of Pain на Некромана общо взето върши доста работа, 3-0-4 той. Сега с Invis ще намери стоманен горе, сложиха му Ливин Армор, има ултима след 5 секунди и малко повече. Вижда го стоманен, Viper е също там, взеха в тая кула, сега ще убият стоманен с Sonic Wave. Общо взето на малко повече от 500 голот е некоя малко от своя гъним. Райс решава да не скача на дървото. Некромен почти има гъним на 13-та минута. Това е много рано. Заедно с блик на Sand King и Midas Adol. Не, никога реших, че ще го енгейдж, но няма. И Midas за Райс на OD. Не си това ще предната мисъл. Crimson Guard също на 13-та минута. Даже не знам дали сега го е сглобил, но скоро, да, скоро беше. Еми сега просто трябва да се надяват на някакъв добър тимфайт и да си фармат, няма. Смокват. Смокват, ще опитат да... Смокват без нико, но... Да гръбат някого. Да, Viper-а, скриват го. Ще видим ли релокейт. Релокейтват, би трябвало да релокейтват. Не. Никой не скочи на Viper-а, той така си остана там, в Imprisonment Talks. Да. А без клянам тук куриер има, скачат на Виспа. Да, Living Armor много помага, Tether. Не, не можаха да го контролят достатъчно. Mind Control ще има отново дагер, не, решава да бекнат. Лошо, лошо. Това смок е така си отиде. Crimson Guard и Living Armor спасиха Виспа. Някак си по-тромави герои играят тази игра. Няма я... Те нямат свободата да играят агресивно така, нали? Както си играят всяка игра basically, но... Което им е в стила. Некромас да има. 14 минута, той вече си го ползва е така ултимата за каквото му дойде. Еми, с такъв не са кула. И аз би го ползвал. И да, той всеки ще го ползва. Опит за дефенс срещу Queen of Pain на Necoman. Пюрил и Райс са там. Никакъв шанс да го хванат. Камоит ми се обикаля с дървото. Взе си Аркейн го туши току-що. Що взето играе Трики Пей той. Минаваме ви си скалто за своя бор. Дървото разкрива горе Дестройера и Венч. Има релокейт, ултимат, овергрот. Пусна си ултимата Райса, ма. Какво това? Sonic Wave, овергрот и релокейт. Просто... Сега никой ще умре. Така е. Така е, тая игра отива в коша, което е много лошо. Мисля, че бяха малко обратно в тази игра. Не много, но малко. Ами достатъчно, за да се чувстват стомпнати. Да, защото като играчи мисля, че сме по-добри от тях, но...
Играта не е свършила ден, но все по-трудно става да се обърне. Виж сега, най-важното е на Basic Leonon в момента да не им пада морала. Да. Дори да падна тази игра, трябва да си имат самочувствие, да мена третата дала. Има трета, нов драфт, нова стратегия някаква примерно, изненадваща и... Яко вой. Не, че тази игра е свършила, но е доста в полза на Бърден. Вече 14 плюс хиляди год и... Sing Sing, който скоро слоганим. Experience. Да. Mm. Присъл бека по-офенсив го кара след Кримсона, но Сенджи нямаше, предполагам, ще видя. Може дори и Халбърт за тайнито. А тайнито на Нико си още няма дори дръмс. Тогава вече много ще го шатдаун. Аз не знам дали ще прави дръмс, може кейжуал брейсър да си... То брейсър не е напреднал, в смисъл той тогава нямаше трец, когато го спомена. Загубил си е трец и това е. Ще опитат да вземат го тир едно, между времено Бърди Найт, Брат Рушан. И един Синг-Синг. Дори сега да скочат на Вайпера, релокейтът, ако направят UI Bristol, те ще опърнат файта, да. И пак ще се върнат в Рушан и ще го довършат. Без никакъв проблем. Малко бавенето е Рушан, ама пък не е скалтан по никакъв начин без Клианони. И ще си е фри като цяло. Значи, виж сега. В момента мисля, че просто трябва Mind Control да направи някакъв супер яки ултимат с един Вео. И нали, да може демиджа дори и Вайпера да го усети. Ама това са професионални отбори, професионални играчи, те няма стоят на едно място, просто трудно ще е много. Тъде трудно, няма кой да ги събере на едно място. От друга страна Райс има форстав, просто не си го е взел още. От Сташа купва си Mind Control Smoke. Ще пробват така още едно. Никой е в много опасна територия в момента. Това дърво го скаутва и всеки един момент може да бъде релокейтнат. Там и Синг Синг дори. Да. Авеланж върху него опитва се портне, се пак на овердрофта веднага. Е там панаха и Венджа, ето го и релокейта. Никой е мъртъв, Пюрио също. Не, Пюрио успя да избяга. Не е мъртъв. Браво на него. Queen of Pain е долу и чак, т.е. тя може да убие огрето. Вероятно ще го направи всеки момент. Не, видяха. Пигнаха. Ето го и въпросния форстав за Райс. Охо, какъв джуси стак си фарми Парис от Ancient Team. Това е, може би, троен или четворен беше. Да. Като гледаме бил четворен. Тия два големи голема. Големи. ЛСП, да, механизъм ще прави. Тук Mind Control е намерен от Come With Me и неговото дърво в Дар джунглата, но явно няма да има битка. Поне за сега. Разхождат се така доста приятелски от две страни на самотното дърво в тази джунглата. Лад се зарежда от имат Mind Control и фарми криповете с него и така. Видя, че дървото е наблизо в минален вис, ама това беше доста оптимистично. Там се... казвам, обаче... Играта е към своя край. Сега ще фани с Overgrowth поне Нико. Сотнат е той начин. Не, няма да му е фани. Ето нам няма, не е нужно. Бързо изпарение, че това Sonic Wave и Bristle Back са супер големи си демидж вече. Санджи няма ще има той. Това предполагам ще е шива. А може и е сотки разле. Не пречи. Тук се опитват да налагат Bristle Back, който се върна обратно след релокейта. Горкия Райс. Той е брисал, сега е сам, гледай, просто такъв е надъхан, просто не... Да, не, те не мога да му... не мога да го бутнат. Брисал с Йой и Living Armor.
Елате, бе. Да, просто това е много подло, много подло. 2 на 16. Направо един Омни Найт бяха взели и спели мирите направо. Ужас. Що взето, поне Турца доста на заре бейския, но Уиспада на противника има повече фарм от кой да от тях изключение на Арес. Хората хранят Mind Control в чата. Why? Може би е гладен? Що взето? Тази игра почти сигурно ти е от джоба на Бърди на Найти, ще имаме трет. Камът ми отново си е плеймейкъра на отбора. Приятната игра с Сърчейкър. Камът ми е Сърчейкър, да. Да. Сега с това трябва протектор плен на ни бъде. Ви сега, не би казал, че е плеймейкър, обаче импакта му е много голям. Пак ултимат от Sand King-а, този път фанаха камът ми, стана от Венджа, Авеланч от Тайни и край. Обаче има Реал Кейт отново и ако си тръгнат, тръгнат. Ако не, Венджа успее. Да, всички тръгнаха да портват, но Венджа беше най-близо и си го отнеси. Брисъл Бека ще има асалт след 950 гол. Да, към асалт се тръгнал. Взето с тия бъфове от оверчаржа на Уиспа. Горе пък Queen of Pain и Буфи Бейби си бият. Общо взето Disengage ще станат с Mind Control. Некроман нанесе болка и си тръгна. Достатъчно страшен е той за своите опоненти от Бейсклиано, за да се бият с него. Некроман много фарми, Некроман просто... Той скади? На Queen of Pain скади? Да. Интересно. Той рапира да беше направил. Не, рапира ако направи вече... Тайнето, ако я вземе вече, може да... Със сигурност ще го, ще го изгърбат на някой дук. Рушана... Living Armor на Queen of Pain. Скача. Реал Кейт да и всички не, трябва да съпортват вече, защото... Ще оцелее Sonic Web, да. Успява оцелее. Добър телепорт от никой. Юрило е на малко, но ще оцелее също. Да. Добре, добре, че телепортите им са off cooldown, като стават тия енгичи. Много добри отигравания правят отбора на Basic Leon, обаче просто те другия отбор са толкова напред и да. Просто сайта ми, XP и всичко, мапа готов е готов. Асъп Кирас е готов. Ще има пайп за Sing Sing. 20 000 Network XP Difference. Да, XP до 15 плюс. А Нико, Нико все още не подсказва какъв ще му следващия айта. 1600 год. Общо взето, тук сега трябва да си ходят, защото Уиспи... О, Mind Control Fan Solar God, Блинковато е настрани, но вече натъзват на него и няма как да бяга. Унищожиха го просто. Indeed. А Нико си продължава да се искри там дървета. Този дар, Side Shop. Queen of Pain ще вземе куриера на Radiant, който не може да... А, да. Mystic Staff за Райс си имал в него. Това в момента просто мисля, че си губят времето. В смисъл... Да, като цяло. Не знам за кое действие е по-добре това. Просто... Дали Basic Leon нарочно го правят и... се надяват да измърт опонента си или пък точно това продължава на играта и деморализира се повече, не знам. Импризумент за Бриселбек. От това стънват го и трябва да си ходят, защото... О не, тук от Пюри умир.
Чанева ултимат Сан Кинга, скача, фраща Уиспа и го унищожава. Ултимати от Арайс, но Висел Века едва падна под половин кръв. Огре Маджето е направил Вела, което е добре. Да, успява да събира някакви пари за помага на съборниците си. Не, това много бъвка Сан Кинга, просто. И не само него. И... Обаче то Ларк, ако не го махнат, да. Ще виждат всеки път като Mind Control го каства. Това за Пью Ривъл, като цяло първия равен трейд в тази игра. Да. Отново използвам Вейла. Вейла на два героя, да. Опитват се да гонят някого да убият, да ще стане. Въпреки че Уиспа е мъртъв, те продължават агресията. Ама те могат да си го позволят, да. Да, и сега предполагам ще се върнат към Руша. Има ли Рош? Не, няма. Съвсем скоро ще има. Майнът се проверява. По-малко от 15 секунди остават. Кално едми отново не видим. Търси играча без клянон. Shadow Blade за никой. Не съм сигурен от кога ползваш му, но... Ами, има два варианта. Или се е бават и просто нали, къде последно, или ефекта на изненадата. Следващия тимфайт, те няма да знаят. Те ни очакват да имат basically едно невидим герой, нали? Така че може да е много по-затворно. Носят да заради Sand King и... Сега, видяха, че стане това там. Ма, Хирошан да, вече честно, падна. Съмнявам се, Вайпера да умре. Да, той е 1070 хилт. Има и вайп на всичко отгоре. Гледай, той просто си агресира. Да, няма детекшън. Да, но той вече, вече разбраха, че има Shadow Blade. Той и... тайния на half хилт. Нико бейбе... не знам. Башер за Брисълвек. Ешива за Райс. Тук е култимат, кой има в Пенчун, той е върху Pure Evil. Това скали на нас е голяма болка вече. И Слоу. Е, той е дефенсив файта, но да. Тя кой има в Пенчун, не е нужно да прави чак толкова демидж. Те си имат Брисъл, имат си Вайпер. Никой в Overgrowth върху него не може да се портне да защитава. На мит през това време се събаря тази тир 3 кула. Ова ултимат Sun King е спарене Уиспа, което Пейн е много близко до умиране. Райс обаче е убит през това време. Байбек от Уиспа виждаме също. Да. И веднага дойде той тук. Мид лейна ще вземат бараките. Взето нямат кой знае какво да направят. Никой е там инвиз, но не може да е енкейджне. И Авеланджа му не фана никого. Слабната си дава Синг-Синг от Пюрива, но там е Queen of Pain, с това е Sonic Wave и много мощния Бриселбек, който раздава чукове на всеки срещнат. Сега убийство манен, Mind Control се байбекна, за да умре може би. Sunstorm е той, но получава си демидж от Spirit и от Sonic Wave, от Scream of Pain, така да кажа. Стън на Queen of Pain, но това е гъга. Гъга. Нямаше какво да направят без Scream, но вземи тръгна тази втора игра. Това без от 3 и резултатът е изравнен 1-1. Предстои третата среща, финалната, за това кой ще се квалифицира на Dream League турнира. А колко квалификации има, знаеш ли? Още две остават. Още две. Какво ще се случи в игра номер 3, предстои да разберем.